Здравейте, пичове, аз съм Клад Геймер БГ, тук до мен е Йоана, моята сестра, и Дени под името The Clashers. Щастие. И днес сме приготвили чаленджа Бим Бузет, бомбонките. Ще има линк долу в описанията за общия ни канал на мен и Дени. И вижте кои бомбонки има. Ето ги. Чорапи, такива неща. И да си вземем Дени, ти каква искаш ингредиент? Е така. Добре. Хора, ето е тази бомбонка. Може да му се падне повреждано или праскано. Не е праскова. Ти коя искаш? Пуканки с масло или обхватване. Гадна ли? Ако е гадна, плюй. Как е? Добре. Аз ще взема кучешка храна или пудинг. Нещо хай. Само на мен ми се падна хубаво нещо. Хора! Не, още на развалено яйце. Направо решил. Мирише на куче. Аз съм си приготвил вода. Дай ми на мене вода. Само аз съм... Всички късметли знаем да... Е така. И която се падне, избираш. Да, избираш. Ама да не се... Не си вземи си. Що? Що е? Ще взем. Добре. Ще вземи роза. Паста са зъби или такова? Паста са зъби. Път и тя е. Хора, аз взимам или трева, или лайм. Това означава лайма е лимон. Трева. Аз взимам е такова. Трева. Ето такова си взимам. Ето такова. Ще позираме за малко клипа и след малко ще се върнем. И здравейте, пичове, върнахме се. Тихи, да. Айде! Кучешка храна. Гадна ли? Кокос или бейби кръстче? Бейби кръстче. Добре. Я на теб. Какво? На нея, тя храна. Повръщам пак. Не повръщам. Така, айде. Какво е това? Да ме падне си опало.
Топол му се пада най-накрая. Не бе, това... Мела се виждаш, Йоана. Сигурно ще наприча. Пукам... съм... Добре. Айде сега на ваш геймър БГ, какво ще му спадне? Кой? Как е случило? Бейби кърпички пак. Браво! Аз съм... Не, ще вземе. Я да видим сега. Кой ще се спадне? Пукам ти смърфу или... Или какво? Аз съм свалено яйце. Аз съм наред. Аз съм наред. Да. Му спаде. Спасена трева или такова. Не трева или лайм. Това означава лимон. Айде! Тути фрути или миризлив чорап. Ще се жертвам, хора. Какво е? Чорапа ли? Ма това много гадно е. Чорапа ли? Чорапа ли? Да. Аз взимам и това. Зелената? Да. Може да е ябълка. Не. Лимон или трева. И тревата, честно казано, е хубава.